Здравейте! Аз съм Жустин Томс и днес в поредицата видеа, които са полезни за вас, изграждайки вебсайт или онлайн маркетинг, искам да ви говоря именно за онлайн видеото. Или кога и защо е добре да направите видео за вашия вебсайт. Ето, например, да вземем това малко видео. Това видео се прави в рамките на няколко минути с любителска камера и след това може да го качим едновременно на нашия корпоративен сайт. Може да го качим в нашия блог, а може да го качим и в нашия YouTube канал. Всъщност, истина, че в последните години интернет доста се приближава до телевизията и сигурна съм, че вие самите минимум веднъж на ден гледате някакви клипчета из интернет. Така че това е един доста лесно смилаем формат и хората много се забавляват да гледат видео. И по този начин вашите продукти и услуги могат да бъдат представени малко по-атрактивно, да можете да обучите вашите потребители в някакви качества на вашите продукти или за нещо, което искате да им разкажете в допълнение като добавена стойност. Много казвам, че не е необходимо да плащате с големи суми, за да направите подобни видеа. Можете да ги направите напълно аматьорски, но те да вършат добра работа за вас. Разбира се, те трябва да са правилно интегрирани към вашето онлайн присъствие. Ако искате помощ в това отношение, ние сме на линия. Знаете нашия уебсайт www.abcbg.com. Очакваме ви!